И здравейте хора, аз съм Алекс Нагиева, познат като Алекс. Ако ви се дайте пас на лайк, ако искате се дайте пас надолу. Ако не вие, дайте пас надолу, абонирайте се за канала на Алекс Нагиева, Алекс Телевизис, Алекс Манчестър Малазиво. И нека започваме с видеоклипа. Да си намирам Майнкрафта. Нова страната. Bom, чорайте, ба. Какво става тук? Да зареди. Човек има
не ми позволява преди това. Добре. Аз не мога да тръгна. Тръгна. Да, мама. Че право. Ето ви. Ето го този гаден. Ще лъжват ме, дай. Айде. Това е този гаден прословут. Затвор, който аз го наричам затвор на Хидълтън. Най-гадният затвор. Това тук и тук си тренират. Вътрешвам още два етажа. Както се вижда една кула. Тук е шана. Тук е за и друго. Тук друго. Тук друго. Тук е прави. Бал. Нашата крачка е малко зарежда бавно. Нямам таблица бай. Тук е шалкодения. Тук е хотел. Огромния хотел на няколко етажа. Тук е отдолу. Тук е друга още банката, наричана се наричам. Тук е за съдийството, тук е желязо, тук е кобърство, тук е бълъщо и тук. Тук е за това, което е по нещо много направено. И оставяме курия, т.е. да направя двойно кобърство, да има двойно